Шампионът Марек Юнион Ивкони започна с очаквана загуба участието си в Шампионската лига, но успя да спечели гейм след страхотен обрат в първия си матч от група Б срещу руския гранд Локомотив Новосибирск. Дупничани нямаха достатъчно аргументи и отстъпиха с 1-3 гейма в среща игра на тази вечер в Арена Самоков. Матчът протече под една и съща диктовка, а руснаците, макар и с резервите си, водеха в резултата с значителен аванс, което закономерно им донесе успеха. Възпитаниците на Найден Найденов направиха страхотен обрат във втория гейм, успявайки да стопят убедителен пасив от 6 точки. Много драматично приключи гейма, след като и двата тима пропиляха две възможности за затваряне на частта. В крайна сметка шампионите спечелиха гейма с 27-25 за равенство 1-1. Третият и четвъртият гейм минаха в същия сценарий от началото на матча, а дупничани така и не успяха да намерят отговор на изявите на съперника. Най-резултатен за Марек стана Георги Елчинов, който заби 18 точки. В следващия си матч шампионите гостуват на полския Ястребжески Венгел на 18 ноември от 19 часа.